фаундъра ни беше запалил изкрат. Въобще нямах самочувствието, че аз тази работа мога да я правя, но го имаше и момента, в който фаундъра на фирмата всъщност каза «Сори, гайс, съм пари за заплати, този месец няма». Това колко време е проложил? Три месеца. Исках тези неща наистина да се случат. Случиха ли се? Случиха се. Какво стана след това? Групата беше продадена за 55 милиона. Кажи ми, разкажи ми малко повече за теб, а, откъде си тръгнала, а, дали има всъщност, откъде дойде счетоводство, дали има някой счетоводител в къщи и каква си била всъщност като, като по-малка. Нека вкараме малко Добре. бекграунд и яснота за, за, за хората, които ще гледат. Добре. Ами, всъщност съм отраснала до 14 годишна възраст, съм живяла в едно малко градче, което се намира между Бургас и Варна долничи флек за протокола, не го крея, но много хора не го знаят къде се намира. И а, родителите ми са, в смисъл, баща ми работеше в БДЖ, майка ми работеше в а, дървообработващото предприятие в града. Мих казала, трудещи се хора, които обаче успяха още от малка а, и на мен и на сестра ми да ни... А, Помогна да осъзнаем, че образованието е много важно. И в тяхната представа, всъщност, ако ние сме а, изучени, че наши ни се случват хубави неща. А, всъщност, а, с сестра ми сме първите в най-близкия ни кръг а, родни, роднини, които сме завършили университет. И а, така, на никакво счетоводство няма при нас. Единственото счетоводство в моето семейство е, че майка ми е била за кратко счетоводител. И когато се чудех какво да уча аз в университета, мама каза само нещетоводство. Само нещетоводство. Само нещетоводство. Всичко друго, ама нещетоводство. Тя знаеше, че искам да уча в НСС и съответно само ми каза, моля се само да нещетоводство е и контрол, всичко друго. А защо защото, да нещетоводство? Е защото в щетоводството, по нейните думи, то си е така наистина, но на нея не й харесваше това, че нещата постоянно се променят. Че постоянно трябва да четеш някакви нови наредби, закони, да си наясно с много и различни казуси, да можеш да се сблъскваш. А, другото нещо е, че има много срокове. И това всеки месец, той на първо число стартира новия цикъл. Новите срокове, новите, нали, винаги си в някакъв такъв цикличен а, Тък му преключваш месеца и започва новия. Да. Тук му, нали, поемеш си въздух и кажеш е, сега този приключи и вече е отново първо число и ние пак започваме да си говорим за приключване някакво. И а, така, аз на 18 години, защо да не повярвам на майка ми? И казах, добре, няма да уча счетоводство и записах бизнес и економика в УНСС. А, завърших УНСС а, и всъщност счетоводството ме а, намери само и ми се наложи да стана счетоводител по Uh, не бих казала по принуда, а по-скоро uh, фирмата, в която работех, имаше нужда от счетоводител. А преди да заминеш uh, за, за UK, реално, с какво си се занимавала? Uh, като бях студентка, работех в един кол-център. Uh... Има ли нещо, което те е научило сами, самата работа в кол-центъра? Yeah. Значи, нещо, което със сигурност и до ден днешен знам, че ми помага и което съм научила конкретно в работа в кол е как да говориш с хора и да комуникираш с хора. И това, че няма абсолютно нищо страшно в това да вдигнеш телефона и да се обадиш на някой, да кажеш добър ден, на мен ми трябва това или имам нужда от тази информация и как всъщност да наистина комуникацията с хора, защото там ми се налагаше да говоря с най-различни хора, от различни, различно естество. В много случаи ти им звъниш на тези хора, те в момента са посредата на нещо. Смисъл, движение са, на работа са, децата са до тях, вечерят или каквото и да е. И има различни подходи, които трябва да използваш, за да може да получиш това, за което ти им се обаждаш. Аз им звънях с една единствена цел. На мен ми трябваше да си постигна моята цел и се научих всъщност как да си говориш с хората, така че дори ако щеш да усетиш момента, в който човека иска да си говори с теб, и човека, който иска да ти затвори сега и така бързичко да си получиш нали, информацията, която на теб ти е необходима. Случва ли се, примерно, когато попаднеш на човек, който не иска да си говори с теб, случва ли се ти да успееш да го убедиш и да те изслуша, за да вземеш това, което искаш? Да. И ти си жена в... няма. Да. <laughs> в uh, колцентъра, където работех, няма да забравя, един колега беше казал, um, че по телефона звуча като майка ти, която ти се обажда с много важна информация и ти трябва да я изслушаш. И, и ми е, в смисъл, той ме е слушал правилно отстрани и казваше, нали, няма как човек да ти затвори просто, нали, ти си. Респектиращо. Респектиращо, абсолютно им говоря, че съм била на 19 години, беше ми първата работа и си признавам, че а, беше място, в което правилно се научих дори как се пишат имейли. И гледах колежката, която имаше повече опит от мене, четях нейните имейли, предписвах ги, използвах ся, цялата информация. Беше наистина първият ми изблъсък с. А, работна среда, така да се каже. И не съжалявам нито за един момент за това. Най-близките ми приятелки в момента, примерно са ми от кол-центъра приятелки. Вау. Там ни е срещнал живота и след това сме продължили, всъщност, да сме си близки. А поглеждайки назад, кой е кое бил момента, всъщност, който ти е дал най-много? Тоест, като, като умения, като неща, които... Примерно, аз имам няколко... Няколко такива моменти в, в кариерата си, чисто кариерно говорим, имам няколко неща, такива случки, които са ми се случвали и са ми дали наистина много добри знания, качества, ако щеш и поуки даже, защото не винаги това, което получаваш като експириенс е нещо, което научаваш като скил. Някой път си вземаш поуката и си казваш, окей, следващия път ако има нещо подобно, знам поне как да реагирам или как да избегна това, което mm. се е случило. И страшно много са със сигурност. Едно от нещата, които сега на първо четене се сещам, е една история от зората на счетоводната ми кариера. Все още бях достатъчно неука, ако щеш. И една вечер получавам имейл по път за вкъщи от единия колега, който казва. А, а тук си ми объркала а, National Insurance Number в а, фиша. Същност National Insurance Number е малко като ЕГН, но социален номер в Англия. И той казва, объркала си ми го в фиша, виждам, че от последните 3-4 месеца е грешен. И сега е много неподходящ момент, защото аз съм си към вкъщи, по него време не, не ходех наляво-надясно с лаптоп, примерно. И така и аз цяла нощ общотото седях и се чуя, холя, сега какво ли съм направила, каква ще е тая грешка. На следващия ден сутринта пристигнах много рано в офиса, седнах да проверявам и се оказва, че съм направила грешка, в която а, съм използвала един същи номер на един от колегите за двама. Искам да ти кажа, че в този онзи момент точно имах чувство, че земята иска да се отвори, за да скоча, защото в моята глава това беше огромен проблем, защото аз под някаква форма съм ощетила двама човека с техните лични данъци и си представях възможно най-лошото. Аз никога не се бях сблъсквала с такъв проблем, не знаех какво да направя. И в този момент, ма буквално смисъл на мен ми се долева. <laughs> не знае какво да правя в този момент. Един от менеджерите в фирмата всъщност влезе, той ме видя. Явно от, от, момента, в който ме видя, осъзна, че нещо не е както трябва. И каза, искаше да поговорим. Казах, да, моля ти се, отивахме в една от залите. В момента, в който той затвори вратата, аз почнах да рева. Мисъл, пак казвам, ми била съм 20 4-5 примерно, но бях изключително емоционална, хлипаща. му обяснявах как се направят грешките, казва, добре, смисъл, няма проблем, обаждаме се сега на данъчните, сядаш, звъниш им, обясняваш каква е проблема и казваш какво правим в този случай, нали? Какви са, каква е щетата и какво трябва да направим, за да го правим това нещо. Обадих се на данъчните, говорих си с тях, без да им ръва по телефона, за да се окаже, че всъщност абсолютно никаква грешка не е станала, че всъщност при подаване на информацията те изобщо не гледат този номер, те гледат имена, дачи на раждане и така нататък. И се оказа, че няма абсолютно никакъв проблем. И нещото, което тогава научих, е, че няма нужда да се планираш, когато нещо се случи. Единственото нещо, което може да направиш е, окей, ситуацията се е случила, грешката се е, направ... е направена, няма какво да направим от сега нататък по въпроса защо се е случила. Гледа да разберем как да разрешим проблема спокойно, да се свържим с хората, които могат да ни дадат ясен отговор какво всъщност сме направили и как да го а, поправим. И след това вече може да седнем да си говорим за това. Какво да подобрим в процеса, за да не правим тази грешка отново? Но определено беше урок, конкретно въпросния менеджер ми помогна да го осъзная, че няма защо да стоиш и да плачеш в стаята. Не е това въпроса. Въпросът е да се мобилизираш, да кажеш как да поправиш състоянието. Тоест, тук а, чисто емоционално да. а, си получила този опит, който ти е помогнал пък в последствие, ако се случи, дори да не е толкова голяма грешката, да знаеш първо да, да не реагираш толкова импулсивно в началото. Абсолютно. Защо, да, това е супер интересно, понеже аз а, като започнах първата ми рекламна кампания, всъщност, нали, аз имах проект, който там започнах да, да се интересувам така по-сериозно от маркетинг, но, когато започнах работа в рекламна агенция и първата ми рекламна кампания някога в рекламна агенция или на място, на което да работя свързано с маркетинг, а, беше... Трябваше да промотираме видео на, на един от клиентите. Той беше адвокат, първо. Нали? Супер, -респектиращ, супер респектиращ. И първата рекламна агенция трябваше да я пуснем нещо с 80 долара. Някакъв е такъв бюджет беше. От днес за утре. Тоест за един ден трябваше да изхарчи 80. Само, че аз вместо 80 съм натиснал 800. И може да си представиш. Грешка. Да, и, и тази кампания беше примерно последния дойде в последния един час. Т.е. клиента звънна и каза, може ли до края на деня да бълснем това видео за утре. И аз окей, okay, нали, няма проблем. Знам, че работя бързо, знам, че няма никакъв проблем това да се направи. И на другия ден идвам на работа и само а, поглеждам, кампанията е изхарчила 750 долара, нещо е такова. И само звъня на шефката ми тогава и викам, имаме малък проблем а, Кампанията вместо да изхарчи 80, изхарчи 10 пъти повече. Тя ми добре, сега ще му звъннем на човека добре. и ще му обясним. Та, това, което тогава се случи, всъщност не беше нали, нещо, кой знае какво, просто трябваше да, да платя това, което и от тогава винаги проверявам. Дори някой път ми се случва, проверяваме сетваме всичко, което трябва, изчаквам някакво време и след 20, 30, 50 минути, се връщам пак за да проверя, защото да. не винаги на момента можеш да вземеш най-правилното решение. Може би това е, е едно така от... Така е, и всъщност голяма част от нас, ние всички правим грешки а, и за мен проверката наистина е много важна. Аз и до ден днешен проверям сама себе си. И а, понякога ми коства а, повече от необходимото, просто защото а, се връщам назад за да проверя нещо отново и отново, но понеже а, минавайки през изключително много а, ситуации и казуси, в които аз знам, в моята работа ежедневно, че аз мога много лесно да направя грешка. Това, което ти си написал двете нули, е изключително лесно да се направи. И ти, ако не се върнеш да ги погледнеш нещата отново, няма как да го хванеш този проблем без проверката. И за мен е едни от най-добрите специалисти в, поне в нашата сфера, бих казала, са тези, които винаги подлагат на съмнение самите себе си. За мен е това е важно. Понякога ми играе лоша шега, защото подлагам на съмнение дори неща, които знам със сигурност, че са верни, примерно. Какво ти е мнението в такъв случай за self doubt Тоест ами, да подлагаш сама себе си на несигурност. Страдам. Бих казала, че страдам. И то не толкова с self doubt а ми. По-скоро последно време си така чета и си слушам различни неща на тема а, импостър а, синдрома. А, и си мисля, че не е, То не е болест, но не е нещо, от което а, със сигурност искам да се изликувам, честно казано. Защото според мен... Единственият начин аз да раста като човек е да продължавам да работя над себе си и да искам да се усъвършенствам и единственият начин аз да ставам по-добра е да гледам към себе си, защото единственото нещо, което в този живот аз мога да управлявам и да променям, съм аз. И нещата, които аз съм постигнала, съм ги постигнала, защото съм се опитвала да надскоча себе си, а не е задължително да съм гледала хората около мен и да съм искала да надскоча тях. Да, то. А, аз не си спомням, бях си говорил с някой точно за импостър синдрома и той беше в ситуация, в която а, бях с колега на. Мисля, че беше една конференция, Digital for Plovdiv, беше Пловдив... И тогава на, на колегата му беше първо участие на сцената. И, и, и той се пресняваше да изглежда малко като загубения. то нали? Това е да. импостър синдром, да се съмняваш, да мислиш хората как ще възприемат по някакъв начин. И той беше добре, сега как трябва да. какво трябва да направя, за да, да не ми се смеят всички. И аз викам и започнеш да се появяваш по-често да. пред хората и в един момент ти ще видиш как сам ще започнеш да надграждаш. А, от, това, от тази ти изява ти ще видиш някакви минуси, ще ги приложиш в следващата да. и то Също, това е постоянното око. усъвършенстване, може би води до излекуването на импостър синдрома. Абсолютно. Абсолютно. Но си мисля, че колкото повече знания натрупваш, толкова по- а, предразположен си към това да се съмняваш дали наистина знаеш и дали наистина можеш толкова много и толкова добре нещата. И другото е, че това, което на мен ми се налага, че наистина информацията се променя. Не мога да лежа на лаврите, че преди 10 години съм прочела нещо и то е валидно и днес. Особено с дигитализирането. Абсолютно. И на мен ми се налага, айде да не е всяка година, ако ми се случва нещо рядко, аз винаги трябва да мина да го проверя. Това дали случайно се е променила на редба, закон, дали вече не се е прилага нещо по-различно. Просто защото такава е сферата в която да работи. Връщайки се назад а, до счетоводството всъщност, как стигна до това да работиш? Ти започна да говориш, да. А, спомена, но каква бе, как всъщност не счетоводство, не счетоводство и накрая счетоводство? А и всъщност аз не знам дали не трябва да мина една крачка назад, първо за да кажа, нали, че след това не се, се да. Не се промести в Англия. И а... Всъщност, отидох без ясни планове, без ясни цели и изобщо да не. Как бях. става това нещо? В смисъл, просто си хвана нещата и замина. А ви знаеш ли, връщайки се назад във времето, осъзнавам, че има периоди в живота ми и продължавам да го правя това нещо. Аз си поставям някаква цел в моята глава, която не винаги споделям с останалите, която в повечето случаи е леко абсурдна в момента, в който си я поставям. Ам, и просто, с, така да се каже. Ам, Съобразявам цялото си ежедневие с как да стигна до там, до където аз искам да стигна. И всъщност едно от нещата беше, че аз имах, а, аз наистина не говорех много добре английски. Аз не говорях добре английски за мен единствения начин аз да го науча този език беше да отида някъде, където се говори английски. Ама това ли ти беше В смисъл? Каква е била крайната цел с заминаването ти за, за Лондон? исках да уча в Англия. Аз исках да уча в Лондон, защото пак се връщам на това, че родителите ми вярваха в това, че най-доброто нещо, което мога да постигна аз в живота ми, ще стартира с добро образование. За мен London School of Economics, примерно, беше Топ мечта. Не съм я е постигнала все още, не съм учила там, но на мен ми звучеше просто като вау, но завършвайки у се, с работата в кол центъра бях си спестила някакви пари, но нямах откъде да а, финансирам всъщност а, магистратура в Англия и първоначалният ми план беше ще отида, ще си намеря работа, ще посъбера пари и ще започна да уча тогава в а, Англия. А, те, те и така се случиха нещата, но малко по-по различен начин. Ам, и всъщност ам, едно от а, а, така, важните неща, които бих казала, че научих още в началото, ам, беше първо аз 3 месеца мълчах. Мисля, аз три месеца а, бях много а, облагодетелствана от това, че мой далечен роднина казала в къщи, ще останеш с моето семейство. Какво значи мълчах? В смисъл не си казала на никого, че си в... Не, не говорех английски. А то в началото мисля, че всеки е така. В смисъл отиваш в Англия и само да. се усмихваш, някой да. че казва нещо и точно само се така, смееш. Точно така. Обаче аз имах проблема, че съм живеяла в английско семейство. И беше mm. много странно, затова че аз не говорех. Това не ти ли помогна всъщност? Страшно много ми помогна. На всичкото отгоре, а, те живееха в а, а, и, източен Лондон, където се говори един акцент, кокни, не знам дали mm -hmm. си го чувал, където най-лесният начин да го обясня е всъщност, че казва цяло изречение като една дума. И аз нито чувах, нито разбирах, но всичко отгоре вече се отказвам да го правя това нещо. Изобщо обаче и кимах и махах главата по различен начин за да и за не. Хората ме питаха, бе, казваш да, пък махаш за не с главата, да ли каза не. Обаче цялото това нещо всъщност на мен ми помогна наистина да започна да чувам. Защото според мен първия проблем е, че нали, на мен лично ми беше, че аз в момента в който някой започна да ми говори на английски, аз се панирах, спирах да чувам и изобщо нямаше никакъв... Никаква възможност за комуникация, защото аз вече спирах нито да, да чувам, нито да... да Но виждам, това е, може би, в началото и самия акцент. Тоест, да. всеки човек, като че говори на различен акцент, малко те панира, защото... Абсолютно. А, аз и аз имам подобна история от първите ми две-три седмици буквално. И си ми, аз отивам в, в, в UK при приятелката ми с идеята, че знам английски. Да, ама не беше точно така, понеже те като ти дойдат шотландци от Ирландия, от Франция, Италия, Испания, те са 5-6 държави примерно, където корен, абсолютно всяка държава според мен може би си има техния си начин на да. говорене, дори както ти казваш примерно и самите райони. Да, да, да. М и, и, и може би това ти е помогнало да, да започнеш да се вслушваш повече в това, което говорят хората, пък и да, да започнеш и ти да се престрашаваш, защото аз стигнах до един момент, в който си казах, то никой не говори както трябва. И да, почваш да говориш. О, мене ме беше срам много. Аз в моята глава си мислех, че ако не говоря е, правилно граматически езика, че хората ще си мислят, че съм глупава, защото не мога да се изразя както искам. И дори, между другото, си спомням, бях се записала на курс по немски години по-късно в Лондон а, и научиха ни, правя на четири думи на немски, и преподавателката каза: айде, да говорете си. Искам, а какво да кажа? И тя ми вика, ми, кажи здрасти, те ще ти кажат здрасти, кажи как си, те ще ти кажат как си, достатъчно. Така, ама това не е разговор, в смисъл, аз не мога да се изразя както бих искала да се изразя, но е изключително важно всъщност да се пречупиш първо да слушаш и след това да, да започнеш да ги говориш нещата. А, и всъщност, както казах, три месеца аз мълчах, нали, защото нищо не казах. И. А, по него време трябваше да кандидатстваме за разрешително за работа. Не, не можехме тук така да стъпнем в Англия да работим. Изчаках си разрешителното за работа. Мислех си, че съм си намерила работа, ма се оказа, че не съм си намерила работа. И в някакъв момент свърши парите. И свършвайки парите, а, по него време познавах семейството на братовчет ми, които бяха много мили да ме настанят при тях за няколко месеца. И познавах а, още двама човека тези двама човека се запознах с тях в Лондон и се видях с едната девойка. Българи ли бяха? Българи, да. Видях се с девойката, излязохме на кафе, примерно, и аз казах, виж какво, аз ще звъня на нашата и ще казвам да ми пращат пари, за да си купя билет за наобратно. Аз свършвам парите, работа няма, явно не е било моето. И си признавам, че това всъщност преди да тръгна, в моята глава беше някакъв такъв успокоителен вариант. Какво е най-лошото, което ще стане? Ще отида, ще изхарча парите и ще се върна. И някакси си мислех, еми ето, нали, провалих се, ама пробвах, дадах му шанс. И тя тога каза, а не, мисля, абсурд, нали, няма да си ходиш в България сега, толкова рано да се откажеш. Чакай сега. И тя се обади на някакъв човек и каза, намерихме ти работа. Ме а как ми намерихте работа? Е така, отиваш другата седмица на това място, имаш вече уредена работа. И всъщност това ми помогна да повярвам, че трябва да споделяме за тревогите си, че трябва да споделяме за проблемите си а, и никога не знаеш кой от къде всъщност може да ти подаде ръка и да ти помогне. В този момент аз можех, естественото нещо, което можех да направя, се обаля на родителите ми да им кажа, пратете ми пари, си купя билет, да извънна на нея и да й кажа, ами беше ми приятно, ама чао, довиждане. Това ли е бил най-трудният момент всъщност? Много трудно. Защото аз си мисля, че един от така, тригарите да се вземеш в ръце, е точно като, пре, както се казва, ножа до кокала. Беше ми изключително трудно, защото това беше първият ми период в живота, в който бях безработна. И всъщност не можех да работя, защото нямах разрешително за работа. И до ден днешен си спомням, аз си изпитвам тих ужас, ако някога, не дай си Боже, отново ми се случи такова нещо. Онова усещане да се събуждаш сутринта без цел и без да си нужен на някой. Никой не те чака. Ако си на работа, там в някакъв час някой ще те чака да се появиш, да направиш нещо. Усещаш се част че някой те търси, имаш нужда, има нужда от теб. В този момент аз бях изключително Чувствах се изключително ненужна, защото никой не ме чакаше. Как никъде. се събра и намери целта? Ще, ще ми зададеш някакви такива въпроси сега. Имаше един изключително, а, бих казал, каляваш момент за мен. А, всъщност, а, аз знам, че родителите ми ще ме подкрепят, каквото и да ги помоля. И знаех, че мога да се обаря във всеки един момент на родителите ми да им кажа, свърших парите, трябва да ми пари. Обаче в този момент дали е било гордост, дали е било ам, моя усещането за това, че съм слаба и че не мога да се справя с ситуацията, имаше един период от около 3 седмици, в които аз имах 20 паунда. И с тези 20 паунда мога да ти кажа, че в Морисънс по него време продаваха един супермаркет в Лондон, продаваха килограм рис за да, паунд. И аз ядях ориз с со сол и черен пипер в продължение на няколко седмици. Именно. И мисля, че най-големия ми пръвно лукс беше, че от време на време си купувах така замразени зеленчуци и слагах по нещичко там. Не беше защото не можех да се обаря на някой и да кажа, трябва ми помощ. Искала си беше сама Беше да. момента, в който аз осъзнавах, че или сега в момента аз ще се науча, че ако не се взема в ръце и аз не направя нещо по въпроса, това ще бъде моето ежедневие и аз няма да мога да направя нищо по-добро със себе си. И беше, ако щеш и някакво леко наказание а, от мен за мен, нали, че не си се справила до този момент с нещата, които си искала да направиш, сега цената е, че ти трябва в този период от време да се справиш. И да оцелееш. Пак казвам, сама по някакъв начин съм си го причинила. Не е като да не съм имала а, подкрепата от близките ми хора. Пак казвам, в смисъл, обадих се в някакъв момент на нашите, казах, че. Това ли е формулата за. В смисъл, границите, които си поставяме. Ти, ти сама каза, че можех да направя това, но не исках да го правя, М -м. за да се оправя сама. Да. Искала си да превъзмогнеш по някакъв начин границите, които си имала в момента, т.е. които не си си поставила ти, защото си го искала, mm. просто така се е случило. Това ли е начина да се саморазвиваме, само ако можем така да го наречем, защото аз и аз съм го изпитвал това нещо във времето, когато ми е спокойно, когато знам, че всичко върви, когато... Да кажем, дори в агенцията сега имаме клиенти, всичко върви по план, не пушваш. Mm. Има моменти, в които си казваш, добре сме. Да. Няма нужда от още. Но пък, идва един момент, който рязко променя нещата, и може би това поставяне на граници е малко. За мен най-страшното нещо, което мога, може някога да излезе от устата ми да кажа, Добре, добре съм, сме. спокойно ми е. За мен е това е проблем от всякъде, защото ако наистина си добре в момента, прекрасно, обаче според мен не даваш всичко от себе си, за да може да постигнеш повече. Крешен майнцет влизаш. Да. Има, според мен, наистина желязото се калява докато е горещо и всъщност нещата, за мен винаги трябва да има тръпка, Нещо, което да, да, да искаш да се случва, да, да се бориш за нещо, което, както ти казах, си поставях винаги някакви такива малко наудничави мечти, обаче, нещо, за което да се целиш. Ако ще, като бях малка, имаш онова там, нали? На, искам да стигна до Луната, целя се, може да стигна сред звездите, някакво такова беше, ма понеже съм някъде там. А, просто нещо, което да те кара да се наистина да даваш повече и повече от себе си, а не просто да. Той има и друг, и друг проблем, че а, ако си. Хората, хората знаеш ли, Това е реален, реален случай. Хората а, много често, като си поставят цел, като я постигнат, след това не знаят какво mm. о правят. И, mm. и, и има един момент, в който аз това, аз а, от, от приятели съм видял, че и се опитвам нали, да го имплементирам по някакъв начин. При мен не винаги се получава, но а, като, имаш, като имаш цел, пред, като видиш, че я постигаш, вече почваш, трябва да почнеш да мислиш за след това. Какво, какво следва след като постигнеш тази цел? А не, след, а, а не да изчакаш да, целта да свърши и ти тогава да почнеш да мислиш а, сега на къде, mm. нали? Защото Знаеш, имах такъв екзистенциален момент, всъщност. Както казах, си поставям някакви такива цели, не винаги с а, а, конкретен, някакъв конкретен план. Когато пристигнах в Лондон, а, един от най-любимите ми райони в Лондон винаги е бил банк, където е нали, сърцето на така, класическия финансов център на Лондон. И още много в началото, още във времето, в което всъщност аз отивайки там работех като сервичорка, като а, всъщност това страшно ми помогна и с езика от темата от преди малко, защото аз трябваше да говоря с тези хора на английски и оправих английски си доста по това време, но по, в този момент аз вървях и с банк, гледах лъскавите офиси и си казах, Магдалена, до 5 години трябва да си в някои от тези офиси. Ако не си, значи нищо не си постигна в този Лондон. Ам, случи се така, че аз всъщност много преди 5 години, смисъл, мисля, че на третата година, след като си поставих тази мечта, аз всъщност работех в а, фирма, а, корпорация, която беше точно там и офиса ни беше точно там, където аз си сочих и си викам, ей, тук искам да работя. А, работех на много хубава позиция и в този момент осъзнах как всъщност поставянето на такъв тип мечти всъщност не ти носи абсолютно нищо. Аз не си мечтая в него момент всъщност да съм щастлива на работното място, съм постигнала нещо конкретно. Аз мечтаях за бюро в Лъскава сграда. И сядайки на това бюро в тая Лъскава сграда, аз съзнах, че това просто не е, ма изобщо не е това, което аз искам да ми се случва. И всъщност малко след като тя е всъщност по-дълга историята, нали не е като да съм започнала работа и да съм напуснала след 3 месеца, но кратко след след като се озовах на това лъскаво бюро, аз съзнах, че всъщност това не е мечта. И, и да, постигнала самия, само, че не ми носи ама никакво удовлетворение. И започнах малко по-внимателно да си избирам мечтите и целите за напред. <laughs> и съзнах, че бюрото с лъскави офис не е мечта. То винаги има, има нещо такова, че ти търсиш това, което в момента нямаш. А но това се случва след а, след замина... Смисъл, веднага след заминаването ти в, а, в Лондон или всъщност как ти, след като замина как стана това с, а, с започването ти изобщо с четоводството, защото ти в момента да. си А и всъщност а, а, всичко започна с едно интервю за дори не беше за работа, беше интервю за стаж а, в а, един стартап Uh, стажа беше, финансов анализатор си търсеха. Uh, по него време аз работех като сервитьорка, просто защото нещо трябваше да плаща сметките, и това можех да правя в онзи момент, обаче, не представях през цялото време да кандидатствам за работа. Този стаж, общо сето, почти платен, така да се каже, някакво много uh, минимално заплащане имаше дори предложено в оферта, обаче аз много исках да работя на. Да използвам капацитета си, също, защото на мен мисловната дейност ми се отдаваше по-добре, отколкото физическата, така или иначе. И така мина, минах един доста сериозен интервю процес, честно казано, пак казвам за стажанската програма и започнах работа като финансов анализатор в един стартап. Аз не осъзнавах изобщо какво ми се случва в този момент. Сега, връщайки се назад. Буквално съм имала възможност да, да видя. Ставала съм свидетел на такива неща, които едва сега може би оценявам по-добре, защото можеш ли да разбира се, значи, фирмата, в която аз работех беше част от група, и групата каза се My Voucher Codes и се занимаваше като цяло с ваучери за отстъпки различни магазини, събират се в един сайт, всички тези неща, достатъчно популярни са, мисля, че за хората uh -huh. да ги знаят. Така аз а, бях в а, фирмата, която се занимаваше с а, а, онлайн продажба на билети за събития, с отстъпки, за театри, за мюзикали, за концерти и така нататък. Цялото това нещо, ние бяхме в един а, доста голям офис, open space където всъщност бяхме много хора. И не бяхме само, нали, нашата си фирма беше в единия край, друга фирма тук, трета фирма там. В този, в това пространство всъщност, аз, айде да не сме обядвали всеки ден, но сме си комуникирали достатъчно често и сме работили, каже речи, бюро до бюро с Uh, падал. Не знам дали си чувал за падал, нали, mm -hmm. доста популярна в момента фирма, която стартира там. И, всъщност, аз бях също свидетел на цялото това събитие, uh, което, не събитие, а цялото това преживяване, което е да започнеш с една идея, да намериш някой, който вярва на тази идея, да те подкрепи и в този случай да ти кажа, е, ти тук е едно бюро, яла, нали, да работиш тук, ние ще ти помагаме кой както може и ще видим какво ще се случи общо взето. това. беше момента, в който ам, Тоест, аз... ти от, извинявай, да. че те прекъсвам, ти от стажант вече започваш като... Наеха си ме на нормален труд. договор, Да, да оставиха ме, въпреки че много искаха да. Все ми сменят, още ли като финансов анализатор? Много искаха да ми сменят титлата на Data Ferry, смисъл на Феята на цифрите, а, но официално си бях финансов анализатор някакъв сравнително кратък период от време, защото, а, както повечето стартапи, в някакъв момент парите свършиха. Тоест финанси, самото финансиране. Ами да, реално погледнато, нали, случваха се някакви неща, обаче не правихме достатъчно голяма печалба, за да може да си покриваме разходите. Ам, и стигна се до там, че всъщност, нали, CEO-то на фирмата, основателя, каза, ние пари за счетоводител нямаме. И така, нали, в този момент там, той каза, ние тук имаме счетоводители, които Евентуално в Англия всъщност така, разделени са основно в принцип на bookkeeping и на счетоводство. Нали, accounting Може ли да дадеш малко, да. да bookkeeping, да. аз лично го сравнявам като оперативен счетоводител в България, но е човек, който се занимава по-скоро с въвеждането на информацията първичната. Административната. Да, докато счетоводителя вече се занимава с подаване на данъчни декларации и така по-сложни казуси и така нататък. И фаундъра тогава каза, има тук налени счетоводители, те ще помагат там с годишното приключване, обаче. а маги, ти да можеш ли така, оперативните неща тук да ги действаш? А ти до този момент нямаш абсолютно нищо общо с счетоводството. Ами, учила съм счетоводство в економическия техникум във Варна. Учила си го. Учила съм го. Ама не като специал. Не като. Не. Специалност, която си записала просто като предмет в университет. До, доста активно учихме в гимназията всъщност. Мисля, че 7 часа на седмица имахме счетоводство, така че имаше. Имах някакви знания. Мато ти, както ти каза, не е ли Ко много различно от счетоводството? Първо, от, на практически, да го на приложим, а, счетоводен учила език. Аз бях теобразни сметки. Е, това я съм го да. учил те образни сметки. Там вече ставаше въпрос за използване на софтуери, за някакви така... Щетоводството навсякъде има основни, основните неща на щетоводството навсякъде са едни и същи. Обаче има специфики, особено нали, свързани с данъчните елементи. Така че аз в този момент със сигурност не, не се... Въобще нямах самочувствието, че аз тази работа мога да я правя. Обаче те каза, в маги, ти не може ли да помагаш? И аз в този момент ние вряхме и кипяхме с тази фирма. Мисъл, аз бях изключително, така както целият екип бих казала, ние бяхме изключително вътре за идеята, за това, че това трябва да се получи и ние сме тук дружно заедно, за да може да се получат тези неща. Не ме разбира погрешно, скандали е имало и така нататък, но го имаше и момента, в който а, собственика, фаундъра на фирмата всъщност каза, Сори, гай съм, пари за заплати тоя месец няма. И другия месец на ще имам. Това колко време е проложил? Три месеца. Три месеца без да вземете нито един лев да. от... Да. Добре, в такъв момент не си ли... Не си ли задаваш въпросът, който е... Окей, okay, аз имам някакви спестени, евентуално. В следващите два-три месеца, обаче, ако не се случи нещо и не взема пари, какво правим? Знаеш ли, според мен е тънкостта, е на това, че нас, фаундъра ни беше запалил изкрат. И когато изкрата в теб е запалена, на теб не ти трябва. Аз си разказах за това, че аз имах период, в който ядях хорис три седмици. Аз нямах проблем с това. На мен ми беше важно, всъщност, да има пари за найма и за градския транспорт, защото някак си трябваше да стигна до офиса, за да мога да работя. Оттам нататъка другото беше самата ъм, идея за това, че ние правим нещо прекрасно и всички трябва да разберат колко е готино това нещо, което правим и ние трябва да станем много популярни и ние ще го направим това нещо заедно. Ще ти кажа кой плащаше найма. Найма се плащаше, защото аз бях на работа примерно от 9 до 5 и в 6 часа ходях обратно в ресторанта и си работех сервичорка вечер, да, вечер или събота и неделя, за да може за да мога аз всъщност да спонсорирам собствената си мечта за това да бъда част от този стартап и този стартап трябва да бъде успешен. Тоест теб са те запалили на емоционална основа? Много, ти... е, да. много. Аз и до днешен и на други хора съм го споделяла между другото, че а, историята точно на този стартап много често я сравнявам с първата ми любов защото беше точно по онзи начин, в който ти даваш всичко от себе си. Аз в онзи момент, в който работех там, буквално нямаше нещо, което да трябва да се направи. Аз да не кажа, правя го. Мисля, че най-стресиращата ситуация ми беше. Ние тогава изпращахме, имахме платформа, през която изпращахме смс-и на а, клиенти, на които да им кажем, имаме тук оферта, вземете си билети. И Както казах, финансов анализатор по принцип, счетоводител, счетоводител много силно казано, но буккипър, да кажем, в някакъв момент. И обаче колегата, който изпраща СМС-те, излиза отпуска и някой трябва да праща СМС. И това си представи, а, преди много години платформите, като МТЛ, примерно, имаха една страничка, в която можеш безплатни СМС-и да изпращаш, mm -hmm. където слагаш номера отгоре, отдолу съобщението и пращаш. Е, по този начин изглеждаше. Качваш един файл. Един по един. Не, ага. не. Качваш един файл с 500 000, 000 телефонни номера, написваше едно съобщение и натискаш. Обаче те 500 000, 000 човека, те се подбират. Защото не мога да ти изпратя пръвно на тебе 25 годишен младеж билети за, знам ли, Disney on Ice, което е за деца предавания, нали? Има сегментиране, подбори и така Аз нататък. Аз щях да попитам по-скоро чисто сегментирането, как, да. как става? Имаш. Ти, ти имаш, предполагам, имаш база данни, в която база данни имаш телефон, имена, да. долу-горе някакъв профил на клиента. Вау. Да. Затова, всъщност, първата ми роля беше точно това, да максимално много да може да използваме информацията, която имаме за клиентите, за да може да ги таргетираме, изпращайки им имейли и смс. Всички ли бяха запалени, колкото теб или Имаше много, които бяха запалени, имаше някои, които не бяха толкова запалени, бих казала, Защото че... няма пари или... Бих казал, че в момента с липсата на пари лесно се поразчистиха нещата и всъщност някои хора чисто и просто си казаха, няма как, смисъл, имам семейство, имам сметки, нали, не мога да стоя тук за това, че ми е много готино, така че не бих казала, че всички бяхме по този начин, но определено на мен ми беше изключително... Ценен опит за това, че можеш да запалиш хората с идеята си. Можеш да запалиш хората с идеята. И хората могат да бъдат мотивирани да правят много неща. В смисъл, аз нали, минах през различни роли там, само защото. Фирм, бизнеса го, им, го, изискваше това нещо. На тях им трябваше счетоводител и аз казах, ще стана счетоводител. Всъщност, от нея някакво време да ме убедят и по-скоро да ми кажат, ти можеш да се справиш с това нещо и ние ще те подкрепяме. И аз започна да уча счетоводство, защото на този стартап му трябваше счетоводител. И аз не можех да си представя, че аз ще съм посредствен счетоводител, а аз трябва да съм научила как точно се правят тези неща. Това, те, това до някъде те превръща, може би, в A-плеер. За, да. за компанията. Тоест, да обясним A-плеер какво е, може би най-важните служители, които каквото и да ги накараш, дори без да ги караш, те са проактивни, да. дейни, имат идеи, изказват мнение и така нататък. Абсолютно. А, окей. свързано сега с AI-плеерите, всъщност, това до някъде. Не демотивира ли ти, ако си A-плеер и имаш 4-5 човека, които не са с тази искра запалени? По какъв начин гледаш на тях? Дразниш ли им се или по-скоро ти влияят негативно и те демотивират и те? Защото мен лично, ние в, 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 в нашата а, агенция, се е случвало назад във времето да имаме A-плеери, хора, които са много мотивирани, хора, които. Uh, каквото и да им кажеш, те са окей, okay. ако трябва, селс, аз съм селс. Ако трябва, дори счетоводство, дори да нямат нищо общо, те искат да помогнат mm. по някакъв начин, точно както си ти. Се запават по идеята и в един момент идват uh, хора, които трябва постоянно да ги побутваш, да ги подтикваш. И, и това оказва негативно влияние за, на мотивацията им. Мислиш ли, че .е. по-скоро на те по какъв начин ти е, ти е влияло това нещо? Не мисля, че ме е демотивирало, честно казано, по-скоро съм стигала до моменти, в които съм разсъждавала на това, защо, примерно, по време на една среща, думите на човека, който е застанал пред нас и ни говори дали ще е фондър или някой друг на фирмата, защото те влияят по един начин на мен и ме запалват да правя нещо и защо влияят по друг начин на другите хора. И за мен, честно казано, аз търся възможности. И за мен това да мога да помогна по различен начин ми предоставя възможности аз да науча повече неща, аз да бъда по-добър по по професионалист сама за себе си и пак ти казвам, че за мен беше малко като, дори не бих казал, че е бил саможертва, но по-скоро аз го правя, защото исках тези неща наистина да се случат. И аз исках на, ние, нали, да, да ни се получат нещата. Случиха ли се? Случиха се. Какво стана след това? Ми голяма acquisition. Колко цифри? Групата беше продадена за 55 милиона паунда. Колко Миша... човека бяхте? Е, сега... Сега и ще почнем да вариме и калкулатора и си казваме колко. Само ще ти кажа всъщност. А, а... Тоест, а, добре, окей, по друг начин зададем въпроса. Имаше ли акции в компанията? Имаше акции в компанията. Обаче а, ще те върна една стъпка okay. назад с, а, в продължение на това, че беше първата ми любов. А, и да кажа отново. Между другото, не, не плача толкова често. Обаче и тогава плаках. Първата ти любов. Професионална. Да, Професионалната точно. ми първа любов беше. А, всъщност, а, бяха много безсънни нощи, защото нали, имаше така наречения нали, due diligence процес, през който се минаваше а, много често това се случва на, на стартапите, където а, корпорацията ти иска някакви документи, които ти никога не си имал, не си правил и ние те първа създавахме някакви политики, които ние никога не сме имали във фирмата, обаче те искат някакъв документ и ние да създаваме документ. И бяха много безсънни нощи. А, след като нощта, в която се случи цялото нещо, понеже бяхме така акционери, в смисъл да кажа, че а, беше компенсация за периода, в който бяхме там без заплати. Така че имаше, нали, възвръщаемост на цялото това нещо, но със сигурност не. На... Не, не, не бих казала, че трябва да се разчита на точно това нещо. Ще разбереш към края на историята ми сега, всъщност, че а, така те ни заведоха в офиса на адвокатите. Общото ни заключиха там една стая, и казаха: Буквам. Сега ще седите тук, да. Сега ще стоите тук, защото беше. А, PLC всъщност купи дружеството. Съответно, нали, те не могат да го обявят преди не знам си какъв период от време, пък ние сме все пак несигурни хора, които... Да не стече информацията, Именно, не Uh, ние сме нали, несигурни хора, на които дори да ни дадат там NDA, примерно да подпишем, не, не ни вярваха, че няма да кажем нищо. И ни държаха до много късно в офиса на адвокатите. Дадаха ни ни хартийки, които така или иначе да ни държат ангажирани да си четем целите документи. Uh, и на въпросните хартийки пише нали, кой какви акции получава във фирмата. И пристигайки документа. Ние бяхме правено в самата зала, за да не върнеш пак с 55 милиона и да броиш нали, хората. В самата зала бяхме, да речем, 10 на човека. И връчиха ни тези неща, повечето нали, четат отгоре, отгоре, подписват се накрая, готово. Аз си четох доста подробно и както си четях там и пак се разплаках. И сега хората около мен, нали, колеги, хора с които сме работили, ние заедно сме се мъчили, гледат ме така и казват, Маги, какво става, смисъл, що плачеш? разочарована си от сумата, която получаваш ли? Казвам, изобщо не ме интересува сумата, която получавам. Мене ми е тъжно, защото ние буквално Давахме нашето детенце за осиновяване. Аз просто в този момент знаех, че вече нищо няма да е същото. Че а, нашия стартап, който ние си а, движехме, че а, аз примерно съм можела да върша толкова и най-различни неща в тази фирма. Че ако имах някаква идея в понеделник а, и във вторник кажех на фаундъра дай да направим един си какво и той каже. прави каквото искаш, мисъл, свободата. Че всичкото това ще изчезне, защото тази корпорация няма да ни позволи да имаме тази свобода. Тоест ти си. Го... Просто си горява в самата компания, както да. ти каза. Добре, има хора, много хора всъщност, не само в България, по света е пълно, които не обичат работата си, не горят в нея. Били им дала твоите пестотинки, както се казва, били им дала съвет какво. По какъв начин могат да, да променят това. И, и, и защо всъщност не трябва да се страхуват от това да направят промяната? За мен, е всъщност, много важно, и това, което аз съм се опитвала да прилагам в моя живот, е аз да намеря цел и причина да правя това, което правя в момента. Защото аз бях щастлива и като сервитьорка. И мога да ти кажа, че шефа ми тогава, ако днес му се обадя и му кажа, Търся си работа и ще ми, ми отговори веднага, идвай, почваш. Защото за мен е важно да намериш какво всъщност на теб ти дава тази ситуация. На мен тази ситуация ми даде момента, в който аз да науча наистина свободно да си говоря на английски. Научих страшно много думички, които надале щях да науча. Аз се научих а, как се подрежда маса, от коя страна стоят вилиците, лъжиците, но така, научих страшно много за вината. Неща, които на мен и до днешна са ми полезни. Обаче аз в този момент имах конкретна цел. След това, работейки в стартапа, аз колко продължах да съм сервитьорка, защото на мен ми тряха пари, за да мога да финансирам мечтата си във въпросното. Аз винаги съм имала причина, защо съм там. И то не е задължително за това, че на мен ми трябват пари в момента. И според мен е много важно хората, независимо какво правят, да намерят ползата и освен това да го използват като стъпало, за да стигнат някъде другаде. Защото за мен винаги всички места, на които съм работила, са били стъпало, за да стигнат до някъде на по-високо ниво. И. За мен е много важно а, да намериш това, което наистина ти доставя удоволствие и на мен ми доставя удоволствие това да мога с моите знания да помагам и да ти помогна на теб да разбереш нещата, които ти не разбираш а, и, и цялото това нещо, нали, има на такъв тип хора, нали, които... А, Стават, създават собствен бизнес с единствената цел да направят пари. Има обаче и хора, които създават бизнес, защото искат да помогнат на някой друг да си реши проблема. И всъщност аз считам, че съм от втория тип, защото за мен е много важно, че аз съм натрупала много знания и опит. И мога лесно да ти отговоря на въпрос, на който на теб може да ти отнеме дни примерно да търсиш, да четеш и да се информираш. И аз ако знам, че мога да ти помогна, на мен това ми доставя удоволствие. И няма никакво значение дали днеска а, имам собствен бизнес или утре мога да стана служител на някоя друга фирма. За мен е важно да мога да помагам и с моите знания аз да се чувствам удовлетворена, че върша нещо добро. И за и хората ми се струва, че е важно, просто ако могат да намерят нещо, което всъщност на тях им носи удовлетворение от тази работа, и ако не могат да го намерят в настоящата си работа, да се помислят какво е това, което те търсят и да пробват. Мисля, трябва да се пробва. Да, а, супер, ти го обясни, може би по-възможно на най-добрия начин, защото аз винаги. И аз съм бил в позиция, в която не съм бил удовлетворен от работното смясно, но винаги съм го приемал по някакъв начин, като окей, okay, временно е. Mm. А, и, и това може би е проблема на на нашето поколение и на поколението преди нас. Защото сега джензи, т.е. подрастващото поколение, те не се притесняват от това да правят промени. Те не се притесняват, че днес ще работят тук, утре там, след два месеца някъде другаде. А, бях гледал една статистика, която примерно хората, родени преди 80-та година, а, а, сменят работата си веднъж на между 10 и 20 години. Хората след 80-та, между 80-та и 95-та, да кажем, дори до 99-та милениал, милениал и, и преди, малко преди това, те сменят работата си веднъж на между 5 и 10 години. Джензи, т.е. хората след 2000-та година сменят работата си веднъж годината hmm. или ако не я сменят веднъж годината, максимум на две години и сменят мястото си. Ако се върна назад, всъщност и гледайки собствената си кариера, мога да ти кажа, че аз около, може би средно три години някъде, четири, е периода в който дори може би по-малко от четири. Между 2 и 3 години някъде е периода, който а, съм издържала, така се каже, на едно място. Винаги имало причина. Всъщност, в стартапа, за който разказвах, нали, купиха ни, нещата се промениха, бяха по-различни. след това? А, всъщност. А, а, извинявай. Имаше да, да се допълня след това. Абе. Да, да, Същност, така, подписахме, а, получихме си акциите, за да разбереш, а, всъщност, че не винаги е хубаво да. А, това, което се опитва да кажа, че нали, не е хубаво да разчиташ на пари, които все още не си получил. Ние получихме акции, които в момента, в който ги получихме, бяха по 11 паунда акцията, независимо колко акции съм имала. А когато вече можех да ги продам, бяха по 30 пи. Така че, нали, разликата между 11 паунда и 30 пи, то е хубаво, че имаш... Тоест ти не можеш да ги проведеш веднага след... Да. Аха... А, но... А, всъщност след това беше момента, в който корпорацията, която ни купи, бяха с офис в банк, за който си мечтаях да съм там отнеми трите години. Стигнах до там, седнах на бюрото и осъзнах, че аз всъщност не съм създадена... Не съм дорасла все още за корпоративния свят, че на мен свободата на стартапите ми... Ми, ми носи по-голямо удовлетворение, отколкото това, че над мен има човек, кого трябва да попитам, пък той да попита още един над него, и след него още един и двама, трима, и няма как да вземеш бързи решения по никакъв, по никакъв начин. И. След това всъщност, след като изтрадах си първата бизнес любов и реших, че ще започна да работя така в доста по-консервативната строителна сфера. Бях щетоверител в една строителна компания и след това всъщност се реших, и си казах, че ти няма как а, да изпиташ а, истинския лондонски живот, ако не а, стигнеш до корпоративния свят наистина. И а, всъщност ам, кандидатствах за работа и бях убедена, че няма да ме вземат. Но бях убедена. Кандидатствах в една от банките, в а, пенсионния фонд като счетоводител. В Канари Орфле? Да. И когато ми се обадиха за интервюто, вър... вървейки към изобщо... Сградата на банката, аз бях убедена, че тези хора са гледали автобиографията на един човек и се объркали и са звъннали на Моя номер. Просто защото на такива места хора като мен много рядко ходят. Каква мислиш, че е била всъщност причината да. Аз си знам, даже ще ти кажа какво точно. Причината беше точно опита ми от предишните места. Всъщност в екипа, точно в този момент в банката се опитваха да въведат нова счетоводна програма, която имаше така, paperless елемент. Всъщност, Uh, програма, която да чете документа uh, и да uh, използва информация от него, за да се още. Тоест да, да не. Да, да не се въвежда да на ръка. Въвеждаш нищо, да. да. Сам сканираш, да. т.е. Аз... снимаш и то сканира да. абсолютно Аз в автобиографията си имах uh, вписано вече смяна, два пъти смяна от един софтуер на друг и въвеждане на точно същата такъв тип, извинявай, система. И те за това всъщност много ме искаха. И се надявам, по една или друга форма да съм успяла да им покажа, че не е толкова важно да имаш бекграунд, на който те търсеха, защото повечето ми колеги там а, или пътя е от това, което аз съм виждала към а, големите корпорации, особено банките, или трябва да отидеш там като стажант, всъщност завършваш колеж и влизаш в стажантската програма. Отдолу. Отдолу. Или другото нещо е, че трябва да си от някои от другите банки. Те търсеха само и това. Аз няма колеги сред, а, около мен, които да бяха пристигнали в банката по друг начин, освен по този. Тоест, с други думи, много трудно се влиза в а, структурата на банката. Да, да. А добре, какво стана след като продадохте компанията? Смисъл, продължи ли да се развива? Какво се случи? Всъщност, аз бях много лош пророк в този момент, защото а, в разговорите около купката... Се говореше за това, как а, всъщност а, те не купуват уебсайте, не купуват, а, не купуват а, някакви такива неща. Те искат да вземат персонала, и на тях им е важно, ние да сме там. И аз още в началото казах, че аз много се съмнявам наистина да е това причината и че според мен няма да се случат точно по този начин нещата. Много упорито се опитваха да ме убедят за това, че съм много негативна, че аз нищо не разбирам, ще видиш ти тук какви хубави неща ще станат. Най-хубавите неща, които се случиха, беше, че предно, два месеца след като купиха фирмата, беше първия рунд на съкръщения. След това имаше втори рунд, защото по отдели ни бяха подхванали всичките и почнаха да ни съкръщава, защото факт, аз бях счетоводител, те си имаха отдел по счетоводството. Мисля, те си имаха 15 човека счетоводители. И защо да вземат и мене, всъщност да съм там, при положение, че има кой да върши тази работа. и всъщност започнаха първо да съкръщават хората. А, по-късно вече според мен, а, самата корпорация имаше, а, не знам дали за първи път се сблъскваха, не съм чела точно за това, кой стартап има е това въпросното, но а, те се сблъскваха, така се каже, с а, стартап менталитета. И самото с начина, в който. Да, с начина, по който всъщност има съвсем различен начин, по който се ръководят хора в корпорация и хора в стартап. Аби ли дава някакъв... А... Не знам дали е точната дума съвет, но има много хора, особено в България, в последните години се вижда как подрастващите все по дейно се опитват да реализират проекти. Виждаш и с а, а, българските компании, които се, се по-често започват да се прочуват извън България. Кое според теб е най-важното нещо за един стартап, за да може да... То не да оцелее, защото, нали, знаеш, първите 2-3 години, може би, са най- mm най-важни. Кое според теб е най... най е едно от най-важните неща за един стартъп, за да може да задвижи машината, както се казва? Или има ли изобщо формула? Хората. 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 А ти не можеш да направиш нищо голямо и качествено, без да си обграден с правилните хора. Като правилните хора визирам абсолютно всички хора. Имам предвид, ти... Семейството ти, което трябва да те подкрепя в това ти начинание, защото ти не би могъл да а, изграждаш а, един бизнес без семейството ти да те подкрепя в това нещо. А, отделно екипа ти. Ти не можеш да правиш всичко. А, няма как а, да можеш да обхванаш абсолютно всички елементи на един бизнес и трябва да имаш доверени хора. Които доверени хора, много старателно се опитвам да прилагам същото нещо, което и мен ме запали за цялото нещо. Трябва да може да ги запалиш тези хора. И всъщност за мен е един успешен стартап. В основата му са хората и това, че те трябва наистина много да искат да се случат тези неща. Не с комерциална цел. Поне на мен не винаги комерциалното ми е най-важното в това нещо. За мен винаги е важно да имаме а, цел а, да изградим нещо, което да помогне. Дали ще е на бизнес, дали ще е на средностатистическия човек на улицата, дали... няма значение на какво помагаш, но трябва по някакъв начин да разрешаваш някакъв проблем. И ако хората около теб те подкрепят и са заедно с теб и, и а, се борят заедно с теб срещу всичките хубави и лоши неща могат да се получат нещата. Тоест, ако можем да обобщим хората, посоката, тоест хората, окей, okay, но посоката в която гледате, да намериш хора с същите ценности като твоите mm -hmm. и да намериш начин по който да ги запалиш. Да. Би... И по същия начин, според мен, са изключително важни хората в твоята ам, среда, чисто служебно. Да имаш а, а, доверени хора, на които да можеш да споделиш какво те турмози сега и те ти я дадат съвет. Ние много често имаме разговори... Тоест кръгът от хора, с които се да. завреждаш. Имаме разговори с. Аз си говоря, дай да не е ежедневно, но през ден си говоря с хора, които споделят за какво ги турмози. И понякога няма нищо общо с моята сфера проблема, им. Но аз се сещам, че знаеш, че аз съм говорил преди 3 месеца с някой, който имаше същия проблем. Дай ще ви запозная да си поговорите, примерно за. Той как се е решил този проблем. Е много важно всъщност да намериш доверени. Съветник звучи много такова може би старовремско а, за царските съветници, обаче някой който да можеш да му споделиш какво те притеснява в момента, какви са ти успехите, какви са ти неуспехите, какво те турмози, защото всъщност ние по една или друга форма много хора минаваме през едни и същи проблеми и ако можеш да почерпиш информация от някой, който вече е минал там, защо не? И за мен, просто ние като хора сме най-важните елементи на, на бизнеса. На бизнеса. Добре. Окей, да. okay, стига до момента с продажбата на стартапа. Uh -huh. Как стигна до Веда, Тоест, щитоводната къща? Пътя беше дълъг. След това ли? Имаше ли пак е, опити в е, влизането в корпоративния сектор, т.е. в големите корпорации или ти си казва, окей, стартъпа е нещото, което видях какво е да работя в Канари Wharf, това е може би един от забележителните е, квартали да. в е, Лондон с високи сгради, банки, големи институции и така нататък, но... Всъщност, стартапите ме намериха и в банката. Имаше една инициатива, Entrepreneurship все едно, където търсеха в самата банка хора, които да седнат и да помислят на тя нов продукт за банката. Цялото нещо стартира малко като на шега, обаче се оказа, че изобщо не е шега. Ние стартирахме един процес, доста така дълъг, в който а, ние си говорихме а, вътрешно с различни отдели, как можем да разработим проекта. А, ние кандидатствахме за финансиране, говорих пред 50 сериозни, костюмирани... Банкери, които се съгласиха и ни даваха 50 000 паунда, за да може ние да финансираме вътрешната си идея в банката. И това всъщност ме върна към нея старите моменти, в които. А... Ти си пичвала идеите. Именно. И, и се сетих за ентусиазма, с който се работи в стартапите, и се сетих за цялото. Ам... Цялата свобода отново. Продължавам да говоря за свободата. Не е свободия в стартапите, обаче е свободата да можеш всъщност лесно да постигаш целите, лесно да постигаш идеите си или поне се пробваш да ги имплементираш. И, и тогава казах, корпоративният свят не е за мен. Аз се връщам отново към стартапите. А, това беше а, много малко преди COVID. Много малко mm -hmm. преди COVID. Ам... И всъщност, около COVID, аз се върнах в България без по същия начин, по който заминах всъщност, без конкретна цел, единственото нещо, което просто ме притесняваше: много е, че не знаех какво се случва, и реших, че на мен в собствената ми държава ще ми е по-спокойно при близките ми. А, и а, Веда стартира всъщност с а, едно съобщение във Фейсбук от мен към Дани Данел Коев. Дани беше пуснал а, един, направо да си му кажем, кликбейт пост във Фейсбук където общо заето съдържанието на целия пост беше. Ние ще ходим на тимбилдинг на Малдивите. Ако искате да дойдете с нас, кандидатствайте за работа при нас. И кликбейта ма се хванах. И, <laughs> и описах... А... Писа, искам и аз да дойда на Малдивите с вас. И описах съобщение, не. Аз бях малко по-далече. Не, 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 исках да ага ходя на Малдивите, а, но описах всъщност и му казах здрасти. Виждала съм публикации от тебе, а, интересни сте ми. Обаче аз в България не съм и не мога и да бъда. Дори да се живи и здрави от ОНСС ми заявиха в прав текст, че ти счетовител не си. Може си квалифицирана някъде друга, но не си счетовител в България. Защото нямаш образованието. Да, защото не съм завършила счетоводство и контрол в за затова не съм счетовител. А, и, и, му казах аз, че творител не мога да съм, няма и да кандидатствам за работа при вас, ама му написах два реда за мен. И му казах, квалифициран съм в Англия, а, имам опит и толкова. И въобще не очаквах изобщо да, ни да ми пише нито нищо честно казано. Той пък вече ми писа и ми каза, да се видим. И се видяхме. И всъщност пихме кафе а, и си говорихме примерно на два часа в които два часа той обича да се шегува за това, че а, на първата ни среща той ми предложи бизнес брак а, и каза, аз виждам потенциала, а, давай да правим английска счетоводна кантора. А, и в първия момент аз си мислех, о, мисъл, аз... Винаги е така. Да. А добре... А... Аз не го познавах. Аз нищо не Това знаех за ли е било червения флаг, който си видяла или просто от възможността да влезеш в партньорство нещо ти е дръпнало спирачка. На мен, всъщност, знаеш кое ми беше най-голямото притеснение в началото? Че нещата, които Дани ми разказваше, ми звучаха твърде хубаво за да са истина. Еми то с тази екскурзия до Малдивите. Нали? Абсолютно. И сега, че продават 10 дена или напомня вече колко са били, но 10 дена на Малдивите, тук ще правим нали, дружество и това и онова и общото. Всичко ми звучеше твърде хубаво аз съм си, мисля, все пак българка. И ние подлагаме под съмнение мисле, всичко. всичко. И си мисля, хо, не Смислето е смисъл. Той тук някакви схеми сигурно ще върти. Нещо, няма как да стане това нещо. Не се дадах толкова лесно. Имахме още няколко срещи след това да се опознаем. Ние така си ги и организирахме. Бяха си чисто да се опознаем, да си кажем това онова. Отнеми някакъв период от време Ни си казах защо не? Мисъл, а... Ще, знаех се, че ще е страшно в някакъв момент, но, но винаги съм знаела, че това ще позволи да разгърна потенциала си на максимум. Защото ще имам възможност, когато си счетоводител в една фирма, ако не си в счетоводна кантора, ти до някъде се специализи, специализираш в една. Процесът е един да. и същ. Ежемесечно се случват едни и същи неща. Докато ако си счетоводна кантора, всъщност имаш възможността да работиш с много и най-различни фирми. Имаш различни процеси, има различни неща, които се случват. Доста по-динамично е. Налага ти се да си чувъркаш знанията и мозъка много по-често, отколкото в една фирма, която казусите в повечето случаи са сравнително еднообразни. Да, предполагам, че вие с стартъпи работите в момента. Главно да предполагам, че във всеки един стартъп а, казусите, които имате всъщност са коренно различни. А, не те ли притеснява неяснотата? Тоест, под неяснота имам предвид, че да, ти в един момент вече специализираш работите с ходни стартъпи и така нататък. Казусите до някъде се препокриват, но в началото, не те ли е притеснявала тая неяснота, която окей, okay, какво ще стане сега? Дали ще имаме клиенти, дали ще се случи нещо? Едно е да работиш при някого да, да започнеш в стартъп като каквото и да е, и да знаеш, че ти в края на месеца възнаграждението ще го получиш евентуално, ако има пари в стартъпа. Друго е да компанията си е твоя и да си кажеш: окей, okay, ще пробвам. Ами, Страшничко си беше в някакъв момент, защото факт, че аз си бях свикнала, че в крайна сметка в края на месеца ще получа някакво възнаграждение. Обаче, ам, не бих казала, че това най-много ме е стряскало, честно казано, а, защото аз вярвам в себе си и в онзи момент, след опознаването на Дани, повярвах и в него. И си мисля, че ам, за трудолюбивите хора работа винаги има мен и до ден днешен понякога а, говорихме за импостър синдрома, събужда се. В смисъл, от време на време си казвам, аз се, мога ли да се справя с всяка една ситуация? Сигурно не. Обаче нещо, което знам със сигурност е, че когато не знам отговора на въпроса, аз нямам никакъв проблем или притеснение да ти кажа спри. Мисъл, дай да го проучаш, да прочета и ще се върна да ти отговоря. не, не съм от хората, които задължително ще почнат някакъв разговор или да ти обясняват някакви неща, без да съм запозната с темата. Понякога нали, има информация, която ми е необходимо да си допрочета, да си се доопозная, да разбера и така нататък. И това на мен ми е изключително интересно, защото ако се занимавам само с едни и същи идентични ситуации, човек може да му доскоче в някакъв момент. И това е интересното, че са различни ситуации, налага се да изучаваш, научаваш нови неща. И това ми помага да продължавам да развивам себе си, да се изграждам. На колко години е Веда? Две? Три? А, Веда UK официално, официално е на година и няколко месеца, но работата по самото дружество се започна преди две години. А как би се отрази COVID всъщност? А, понеже тек и с цялото, всичките тия случки, които се случват с банките, Предполагам, че афектира това до някъде технологичната индустрия и всички такива стартъп, компании, които се появиха в последно време. Имаше ли някакъв застой или спад, или э, все още продължават хората да бъдат дейни, да, да си търсят, да, да търсят възможността по-скоро. Бих казал, че има, имаше някакво раздвижване, но си мисля, че беше точно това раздвижване, което видяхме навсякъде. Ако ще ишли с работенето от вкъщи и с пренагласенето на как точно ще правим бизнес от сега нататък и как точно ще се случват нещата, при положение, че ние главно работим с стартапи и преди и по време и след COVID при стартапите има «стартираш, пробвате, не се случват нещата, спирате». Стартирате нова идея, пробвате, да. за, за мен честно казано предприемачеството е точно това, че не трябва да се отказваш, защото да днес имаш една идея, опитваш се да я разработиш, осъзнаваш, че пазара не е готов и не е момента в момента да го развиваш това нещо, отказваш се, започваш нещо друго, докато всъщност не намериш а, а, твоята страст и нещо, което наистина пазара има нужда от него. И за мен най-важното нещо е всъщност и хората, и бизнесите са адаптивни. Ако сме адаптивни и сме склонни да а, разглеждаме средата около нас ежедневно и да виждаме как тя се променя, и да видим ние как трябва да се променим, за да се адаптираме към тази среда, всичко е точно. Нали? ще ни се получат нещата. Не знам дали са ти попадали. И последно време първо имаше едни статии, в които се пише, че а, AI ще, а, няма да може да бутне счетоводителите, защото не, не може да решава такива казуси. След това излезе още една статия наскоро прочетел за това как счетоводителите AI ще ни победи и а, няма да има нужда от счетоводителя след не знам какъв период от време. Според мен, а, Едно от нещата, които винаги ще има нужда от тях е хора, които да могат да, да са адаптивни към ситуацията и да могат да използват знанията, които са натрупали до сега, в следващото нещо. Защото аз може да не съм счетоводител цял живот. Обаче въпросът е, че аз съм натрупала страшно много неща. Както ти казах, в кол-центъра научих много работи. Като сервитьорка научих много работи. В единия стартъп научих много работи. В строителната фирма научих много неща. В банката. Мисля, във всички фирми аз съм научила много неща, които ми помагат в момента и съм сигурна, че ще ми помагате и за бъдещето. Тоест адаптацията, да използваш това, което си научила да. и прилагането сега с всички тези нови да. технологии, които се случват. Да не забиваме в това, какво е било преди години. На мен е едно от най омразните ми изречения, в който и да е екип е да ми се каже нещо от рода на ама ние винаги така сме го правили и това за мен не е аргумент. Uhum. Можеш да имаш аргумент, защо да не правим нещо, като ми обясниш, защо да не го правим, но не, ние винаги така сме го правили. Във всеки един момент, във всяка една фирма, във всеки един отдел, най-важното нещо, което трябва да се задава, ако не е всеки месец, на всяко три месече, е. Ние правим ли нещата по най-оптималния начин? Има ли по-лесен начин да стигнем до нашата цел? Това дали ще е в счетоводството, дали ще е в логистиката, дали ще е в HR, няма значение. Винаги има начин, в който ние да подобрим нашата работа. И как по-лесно да се случват нещата. Това ли е най-оптималният начин? Това ли е най-добрият човек, който да я върши тази работа? Дали да не я дадем на някой друг? Винаги трябва просто да се опитваме да подобряваме нещата и докато ние сме адаптивни към околната среда и към нещата, които се случват, не мисля, че някой ще си загуби работата. М много добре. Много добре го описа. Последен въпрос. Ужас. А а Там ли стигнахме да, вече? Понеже имаме. А Нещо като обичай. Така. Да задаваме, т.е. госта да задава въпрос на следващия. Така. Та сега въпросът от Христос Стоянов е: така. Коя беше повратната точка, която ти помогна да постигнеш най-важната си цел към този момент? Добре. Хубав въпрос. Чакай да помислим. Ами. Мисля, че ще се върна пак към първия стартап, за който ти разказвах. Защото в този uh, момент... Moment... А, така, имахме мото което беше Fake it till we make it. Не съм сигурна, че това е мотото на всеки стартап, обаче много стартапи го използват. И не ставаше въпрос за това да лъжем или нещо такова. По-скоро беше, нали, че ние... Ще... Нека се представяме като голяма а, фирма, установена, въпреки, че реално сме тук примерно пет човека, които, а, докато ощетоводяваш, правиш и всякакви други неща, изпращаш смс и така нататък. Но там всъщност се научих за това, че... Не е страшно да пробваш, не е страшно да сгрешиш, не е страшно да скочиш дълбокото, защото всъщност то може и да не е толкова дълбоко. Ти може междувременно дори да не си пробвал да плуваш, обаче може и вече да си се научил да плуваш. И всъщност, а, наистина ме укрили момента в който. Осъзнах, че мога да постигна каквото пожелая. И това го научих точно там, защото имах досега до такива хора, които а, казваха неща като, нали, окей, имаш идея, давай, дай да я направим, дай да я пробваме. Аз ще ти кажа прано от моята гледна точка, кое е добре, кое не е добре. И те хора бяха толкова отворени към това, че. Всичко, което евентуално може да ни помогне, трябва да ни помогне. И в този момент, всъщност, аз осъзнах, че няма. Не е страшно да сгрешиш. Не е страшно да направиш грешка. Не е страшно да. Кривнеш в грешната посока, стига да имаш самосъзнанието да първо, ако направиш грешка, да намериш начина по който да я поправиш и да не я правиш повече същата грешка. Има толкова много грешки, можем да правим различни всеки ден. За това, че като залитнеш в грешната посока, да имаш самосъзнанието да се завърнеш, да се усетиш, че това не е правилният път и да се върнеш. И всъщност, наистина ми ме научи, че няма нищо страшно в това да даваш всичко от себе си и да пробваш а, в онова, което те кара да се събуждаш сутрин, да си хванеш, ако щеш по първото метро сутринта, за да отидеш потъмно в офиса, но вървейки към офиса си мислиш колко, какъв голям късметлия си, че си част от това нещо, което се случва. Маги, много ти благодаря за това, че се откри днес пред аз благодаря мен. за поканата. А, изключително. А, много се радвам, че откликна положително, и а, мисля, че се получи един страхотен разговор, който би имал, би имал много валю за хората, които ще го гледат. Надявам се, надявам се, моята история а, да, да успее да вдъхнове поне един човек да, да скочи. Защото ако не скочим, нищо няма да ни се получи и няма а, нищо по-страшно от това да си стоим в комфорт. Нека хората да скачат и да опитват, защото с опити наистина можем да полетим със сигурност. Благодаря ти. И аз благодаря.